Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал и в новата ни седмична прогноза, която ще бъде за периода от 18 до 24 май. Приготвила съм днес византийските ни карти, с които ще направим прогнозата. Започваме с това да изкараме общата енергия за периода от 18 до 24 май. За да видим съответно какво ни очаква като обща енергия в любов, личен живот, социален живот. Ако има нещо свързано с работа, също ще го споменем. И общо взето в какви времена навлизаме. Много динамика има напоследък. Просто някакси нещата стават по-бързо, отколкото може да ги осмислим. И ако забелязвате, аз така последните седмици видях, например, правя някаква прогноза, да речем от 15 до 20. Я качвам тази прогноза на 13. И на 13 започва да се случват нещата, които съм предвидила да се случат след 15. И много така интересна динамика има, но ще проследим процеса и ще видим съответно какво ни е подготвила енергията за новата седмица. 18-24 май. Ще избързват ли събитията, ще се бавят ли, какво ще става. Нека да видим обща енергия за седмицата. 18-24 май. Направо ви я показвам. Луната. Не знам какво ще става, обаче тази седмица очевидно ще бъде много таинствена. 18-24 май, седмица на илюзиите, седмица на фантазии, на неясноти, на тъмнината, така да кажем, във всяка една форма. Нека да видим сега и по дни. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. 18-24 май. Така, започваме, мили мои, с обща енергия на седмицата, както видяхте, е Луната. Луната винаги ни говори за илюзиите, които хората най-вече имат относно ситуации, относно други хора. Виждаме тук едно доста тъжно човече, което е Луната, т.е. бих казала, че така седмица ще бъде малко по-меланхолична, повече изпълнена с притеснения, с така неясноти, с някаква информация, която трябва така да излезе на светло, но тя вероятно няма да излезе или част от седмицата поне ще бъде в енергията на Луната, но ще видим сега какво ще се появи в самия рединг ден по ден и ще направим някакви по-конкретни изводи. Но това, което имаме категорично, е, че мистерията продължава да е актуална. През изминалата седмица, която беше 11-17 май, отново имахме такъв тип енергия, в която аз дори тогава, когато правих ридинга, ви казах, че не се усеща точно и ясно какъв тип е енергията, т.е. че има нещо скрито, нещо завуалирано, нещо, което все едно ни обягва, и мисля, че тази тенденция сега ще продължи от 18-24 май, но нека сега да видим какво да очакваме в понеделник до неделя и ще направим някакви изводи. Понеделник, Севън в Капс, колко добре си фитва с Луната. Севън в Капс е тогава, когато човек му се иска да направи някакъв избор, иска му се да определи посока на движение, но не знае поради прекалено многото емоции, които има в живота си. Какво ни говори Севън в Капс? Севън в Капс подкрепя това, че липсва информация, липсва яснота, липсва посока и ние търсим посоката. Ние търсим някакъв нещо, за което да се хванем. Искаме да имаме печеливша стратегия, но не знаем коя е печелившата стратегия. Севън в Капс ни говори за това, че много хора в понеделник няма да искат да направят някакво действие, което се изисква от тях, просто защото няма да са сигурни какво да предприемат. Както към вас ще се отнасят като
хора, които един вид, ако вие чакате някаква информация, някаква яснота, както към вас ще се отнасят в неяснота, така и вие вероятно подсъзнателно или осъзнато ще се отнасяте към някой друг по този странен начин. Тоест всеки се е свил в черупката си, всеки си ги мисли нещата, но никой не излиза да каже нещата стоят така и така. Това между другото и в социален план е много вероятно да се крие информация, която с цел един вид да се реши как да се действа, да се скрие информация, която е важна за обществото. Така че в понеделник един много бъркан ден, човек е повече в главата и в емоциите си и много трудно се споразумява, така да кажем, с реалността. Определено Луната и Севена в Капс ни говорят, че понеделник, 18 май, е един изключително неподходящ ден да се взимат решения, да се определят посоки, да се прави избор. Просто изчакайте този ден да мине, защото объркването ще бъде на макс. Нека да видим вторник. Вторник имаме фора в Став с енергията. Това всъщност е фора в Лон с енергията на празника, на радостта. Много от вас в този период може да се здобият с ново жилище, т.е. конкретно тази седмица или във вторник, да се здобият с ново жилище или да получат някакъв, като награда от дълго чакан така работа и труд, които са положили, да получат най-после награда, да оберат плодовете на труда си. За много по-малък процент от хората смятам, че това може да е комуникация в връзка с родната душа, с Twin Flame, ако имате вече такъв в живота си. Общо взето бих казал, че по-скоро да направите някаква работа, да свършите или да получите възнаграждение за нещо, което вече сте свършили в минал момент и това да ви направи щастливи, радостни. Вкъщи също така може да имате повече ангажименти с деца, с възрастни, родители, роднини и така нататък, или да се съберете да празнувате 19 мая това нещо, някакъв семен празник, например. Но като цяло енергията ни говори за хубави събития във вторник, радостни новини, радостни емоции, за разлика от понеделник, който е супер объркан. Сега ще видим какво следва и на 20 май в сряда. Смъртта. Смъртта имаме на 20 май в сряда. Смъртта ни говори за нещо, което неминуемо ще се тръгне от живота ви, като най-вероятно това ще бъде ситуация, в която вие казвате край до тук, преставам да мисля, преставам да се заблуждавам, поемам живота си в ръце, поемам отговорността за своите емоции и прекратявам това, което не ми харесва. За вас, опа, понеделника ми падна. Искам да кажа, че за вас определено в сряда ще бъде... между другото, как изпуснах понеделника, точно понеделника объркването и мислите ми впадна на земята, което потвърждава наистина енергията, че в сряда ще приключите с това, което ви измъчва, ще приключите с това тъжно личице и ще вземете живота си в свои ръце. Тоест, бих казала, в сряда е много подходящ ден за прекратяване на всичко, което ви измъчва в житейски план. Може да приключите с някаква работа, може да приключите с човек, може да приключите с ситуация, може да приключите с вредните си мисли, които са от понеделник и най-после да дадете един нов хоризонт пред себе си. Сега ще бъде интересно да видим какво ще се случва в четвъртък, защото в четвъртък един вид ще се оберат плодовете на това решение от сряда. В четвъртък, патриархът, в четвъртък има мъдрост. В четвъртък мъдростта най-после така да си кажете, да теглите чертата и да си кажете това се случи или не се случи и аз съм окей, аз се примирявам и приемам извода, т.е. правя си анализ на миналите грешки, разбирам ги тези грешки, взел съм решението, което съм взел, вече съм в друго емоционално състояние и се чувствам стабилно, чувствам се мъдро. В четвъртък също така, това е 21 май. На 21 май е много възможно да имате много така силна връзка с висшия си аз, с интуицията си, с някой възрастен човек, който да ви даде много добри съвети, които да ви помогна да излезете от тази тук, може да не е възрастен, мъдър човек, който да ви помогне да излезете от тази енергия, която е на объркването, но смятам, че вие така или иначе още в сряда сами ще си вземете това решение. Големи аркани в сряда и четвъртък, което ни говори наистина и за сериозни решения, които така съдбата ще ви подбутне, подтикне да ги вземете тези решения най-после и да се оттеглите от ситуации, които не ви служат. Така че очаквайте в
Сряда и четвъртък промени при вас. Също така в четвъртък може да се говори за обвързване с вашите половинки, ако сте имали малко по-така несериозна връзка, да кажем, по-фриволна, най-после може да седнете и да поговорите за по-сериозни така стъпки, които да направите в житейски план. Така че четвъртък е подходящ ден за това. В петък да видим какво се случва. В петък имаме Count of Swords, което е реално краля на мечовете. Взимате някакви много логични решения или някой ще ви даде тази информация, която ви липсва през седмицата. Най-после ще дойде с конкретни, точни, ясни, логични решения, които са обосновани, които не са взети под емоция, които са наистина ясни. Ако в понеделник имахме неяснота, то в петък имаме точно яснота, която е като... един вид с енергията на закон, т.е. нещата са такива и такива и съответно ги приемате. Тук няма място за някаква, как да кажем, за съмнение, няма място за съмнение. Т.е. ако в понеделник имахме съмненията, имаме през цялата седмица тази енергия, където информацията не е ясна, нещо липсва. Тук вече най-после имате решенията, дали вие ги взимате, дали спрямо вас ги взимат, решенията идват в петък, така че това, което не ви е ясно и което се чудите, ако го очаквате от друг човек, ако го очаквате от работодател, ако го очаквате от човек от близкия ви кръг, петък е деня. Нека да видим какво се случва в събота. В събота имаме Two of Swords енергията, в събота вие ще трябва да се изправите пред две алтернативни решения и да тръгнете по посока на едното само. Тази седмица е трудна. Знаете ли защо е трудна? Защото много хора ще вземат много дълго отлагано решение за промяна, която промяна обаче ще се случи въпреки вас. Тоест, ако вие не сте искали да се примирите с това, че промяната идва в живота ви, дали ще е за работа, дали ще е за лични отношения, дали ще е вие самите да се промените, ако не сте искали да допуснете промяната в живота си и сте се заблуждавали, че може да си бъдете старите вие и всичко да продължава напред, тази седмица така енергията и съдбата ще ви докаже не. Време е за промяна. Ако ти не направиш промяната, не можеш да се предвидиш напред. Затова аз ти давам две решения, т.е. две алтернативни възможности. Ти трябва да направиш само едно решение и да избереш само едната възможност. И в събота, с малко ще го подчертая, защото ми е много интересно това, което се развива в петък и събота, за какво иде реч. Но в събота наистина ще трябва да се подготвите за нещо, което да промени живота ви, ако мога така да се изразя. Нека да видим и неделя. Неделя имаме Тена в кап с енергията. Вероятно в събота ще трябва да вземете решение, свързано със своето семейство или с изграждането на семейство, с встъпването в връзка или с някакви емоционални разговори, които да доведат до ново ниво във вашия личен живот. Определено смятам, че тази седмица специално жените ще чакат някакви решения от мъжете и тези решения до неделя ще бъдат направени. Тоест няма място за отлагане. Имаме патриарха, имаме Тена в капс. Това означава връзки. Връзки, които да се реши. Ще имат ли развитие, няма ли да имат развитие. Ще ги бъде ли, няма ли да ги бъде. Тоест решение, което най-вече мъжете трябва да вземат относно развитието на връзката. И тази дилема, така да се каже, ще бъде в най-активна в периода от сряда до събота включително. Ще има решение за това дали една връзка продължава напред или приключва, дали една връзка се трансформира или не. Също нещо се отнася и в работен план. Много хора могат да решат да напуснат работата си и да си дадат нов хоризонт напред с това, което мислят, че повече отговаря на тяхния житейски път към момента, защото вижте, в дъното на дека имаме кулата. Определено ще има промени тази седмица. Искам да подчертая енергията на петък и събота, която е на взимане на това важно решение и обмислянето за него. Какво е това решение в петък и събота? Нещо, което ще донесе повече яснота, нещо, което ще донесе енергията на стабилност, нещо, което ще бъде като първи малки крачки към
нова сигурност в живота, най-вече в личния живот, за някои и в професионалният живот, но определено първи крачки към нов вид порядък, нов вид стабилност. Нека да подчертая съвсемна карта. Four of Coins имаме. Four of Coins си говори, голям страх ще има относно тази нова стъпка, която ще се направи. Затова супер логично се разглежда цялата ситуация, особено за хората, които искат да встъпят в сериозна връзка. Това ще бъде един преломен момент тази седмица. Затова ме е толкова тъга и толкова неяснота, защото първо, дори да решите да встъпите във връзка, не знаете какво следва. Второ, дори да сте на ниво още разговори за това, това ви измъчва, че няма яснота. При всички положения на яснотата е в тази седмица вплетена като шевица направо в цялата енергия. И имаме страх. Страх от това ще се справи ли? Страх ще се справи ли с финансите, ако взема това решение? Страх ще се справим ли, ако станем семейство и примерно решим да имаме деца? Страх от всичко, което е свързано в материален план с материята, но не само с парите, а и с физическото позициониране на този... Това решение ще донесе някакво ново физическо позициониране. Тоест, не само пари, но и това хората физически да променят нещо в живота си. Било дом, както казах, във вторник може да става въпрос за смяна на жилище или да се купи жилище или някаква сделка да се сключи. Нещо, което наистина е много преломно като момент. Смятам, че тази седмица, 18 и 24 май, ще бъде доста важна и за някои хора ще бъде решаващ нов период, нов цикъл в живота им. Още едно подчертаване. Фортитюд, много сила и смелост ще се иска, за да се преодолеят тези страхове, които възникват при тази нова ситуация, която трябва да бъде създадена. При тези нови планове, които ще бъдат създадени. Фортитюд ни говори за сила, да се... Един вид ангелите ти казват, аз съм с теб, повярвай, повярвай, за да видиш. И тук, както казах, патриарха, вие ще получите наистина някакви като прозрения от своят виш аз, може някой по-мъдър човек от вас да ви даде съвет, може да е родител, може да е някой, с който се консултирате, но наистина някой, който да ви насочи в правилния път и посока, или човек, от който ви очаквате някакви решения, да бъде насочен от така мъдър човек в неговия живот за правилните неща в живота, но при всички положения този патриарх тук, ако е лице, ако е фигура, той ще бъде изключително така в положителна насока, ще тласне развитието на ситуацията. Така че, мили мои, много сценарии виждам тази седмица, много динамика, но много важна седмица за хората, които ще направят нови крачки в житейския си или в професионалния си план. Колкото и страх да имате, вярвайте, че е дошло време за промяна и промяната се изисква въпреки вас. Разбирате ли? Тоест няма тук искам, не искам, просто е нужно. И ще подчертая тази луна с още една карта, за да видим какво може да очакваме от общата енергия за седмицата. Four of Cups имаме. Four of Cups е, вижте между другото как си приличат физиономиките. Тъжни хора. Тъжни хора, защото знаят, че не им харесва това, в което са в момента и имат нужда от някаква промяна. И тази промяна ще дойде с наистина поемане на риск. На риск, който е много важен. Много важен, който ще доведе до нови устои в вашия живот. Нека още веднъж да подчертая тази луна. Не сте доволни, е време за промяна. Три в коинс ни говори и за обвързване, сключване на договори, както за работа. Някои от вас може да решат да заминат, да живеят в друга държава и това да е много трудното решение тази седмица. Много правят, защото със мисъл за семейството си някой може да се наложи да отидат да работят в чужбина, за да могат да изкарват повече пари. Имаме тук недостиг на пари, да изкарват повече пари, да се наложи да се разделят с семействата си за известно време.
време. Така че решенията няма да са лесни. Други може да решат изцяло да се преместят в друга държава, дори да не им се иска, пак заради пари. Имаме също така енергията на това, че може да сключат партньорства, които да доведат до ново обвързване, или хора, които да сключат партньорства, но тези партньорства да са такива, че да поставят един или двамата в неизгодна позиция, т.е. толкова много да се измени и промени живота, че другия много да се съмнява да го направя или да не го направя. Ами ако не се получи, какво ще правя? Такъв тип енергия имаме тази седмица, ще бъде важна и съдбовна, 18-24 май. Тежки, трудни решения, защото те са за добро от една страна, но ще доведат със своите така неприятни усещания в някои моменти и това може да разстрои много хора. Това е, мили моя, енергията за 18-24 май. Сега изчакайте, за да видите и другото видео, в което ще разберете точно вашата седмица, какво предизвикателство или каква награда ще ви донесе. До след малко, Blessed Love!